обясни какво става, хора. Аз съм Тайничека 120 и сега играем в Smite. От доста време не бях играл на тази игра и реших да слагам на нея сега, днеска. Купих си Снайдер, ето го. Чисто нов вече имаме. Следващия, който ще купуваме е Soulback. Не знам, защо кеф ми просто. С този голям мерч. Вот е той. Его. Днес ще играем на това, чакай само. Play. Нормал. Тук. И като почнем тази битка ще пусна това. И така почваме. Сега ще играем с... Да ви това не съм играл с него. Боже ви. Остана бе. Някой се пусна с него ли? Това съм била. Уоу. Сега ще класа и сега да го чуете мишката ми, просто на своя мишка и съм свикнал с нея. Май трябва да се пусна с Снайдер, не знам. Сега ще какво прави това. Уоу, такъв не отбора само. И дано този път поне победим. Нека миналите пъти. Имаме май 2 загуби, не съм видял. Играл съм само 3 игри с Снайдер и 3 си победи. Излезе за някакви писа. За това. Почваме. Така, другият отбор със силните. Да се надявам, че победим, иначе. И да, с знамето на Италия, аз пък на Италия, на Франция съм, защото струваше това една парижка там. И си го купих. За користите без такова купя там. Само чакаме да почнем. Някои части ще ги изрежа от клипа. Или може да не ги изрежа, ще видя. Ще вижда там. Оп. Тази игра може да е дълга, защото играем на най-големия мап. Този е много лек. Мощно. Така че не съм играл. Някакво странно не е. И музиката някак дявам се това. XP кампа, сега ще чакаме. Значи това е... сега съм накъпен. Няма се напръста. Маха се така. Това 36 секунди докато се появят. Фух! Я да го видим отблизо. Как се вираше лицето ми? Това съм го забрал. Оп. Но нищо съм забрал. Не съм играл тази игра от месец. Не, 2 седмици. 3 най-много. Айде. И тази игра може да съм малко по-слаб от миналите, защото въобще не съм играл. Тия дни съм позабрал малко. Добре, тази дължа тук. Сега съм да се спомнят. Уоу. Бах, мощня. Фу. Сега тия. Не го виждаш. Buff increases movement speed by 20% and attack speed by 10% for 2 minutes. Да, скача поне втори левел.
Колко малко ми остава. Сега ще мине до тук. И да, пак ви казвам, не съм играл бая време. Аха, къде бягаш? Айде, лай се биде. Мамка му. Виждаме втори лева Посейдон там. Съпро да го бия. Избяга и той. Ама... Идва втори лева и фантом. Ще беше там. Той на малко кръв. Мам, убих! Мамка му тръгнаха ми кила. Ма всички видяхте, че аз хвърлих това. Използвах първата си атака, ама. Какво да направим? Случва се. О, имам вече трета атака. Какво правите? Става не видим. Ой, ми дава кръв. Не съм махам по-бързо, че... Сега ще умрем с кръвите. Шет. Не измъкнахме са. Играем от 2 минути и вече ми напад... Ще им разбили малко от една такова. Ма трета атака много макетно то. Трябва да видим. Пали ще е четвърта. Малите вече имат 5 лева, пък аз един на трети. Ма имате втори. Нищо не стана. Дори не го ударихме. И пак не го ударихме. Втори левел. Не, сега ще ме убият. Казвам ви. Не го ли убихме? Умря. Убихме го. Ама сега ме гони то. Втори кил дали ще има? Не. За малко. Поне убихме Посейдон. Не сме къде да сме събили без нищо. Ще му убих втори левел, третия станови. Мале, сега. Четвърта атака. Един върху ще изкарам. Между другото, този вече е силен. Нищо, че е асасин. Там са двама, дали ще ги убия. Не мога. Чет. Не, жива. Аз нищо не видях. Не видях даже тук умрях. Сета. Нормално, аз бях още двама. Това е хубаво. Какво стана? И супер ме бият. Не. Това е баси мощня. Умрете, бе. Скоро ще има giveaway за премиум акаунт на Minecraft. Ако стават 10 абоната скоро, ще има премиум акаунт за Minecraft. Аз имам към 5 премиум акаунта. Ще станат 4. Така. Няма да бягаш, И не умря.
Да, както казвам, с нова мишка. Не съм свикнал да играя все още с нея. Ако ма бил е? А, так. Той ма бе, аха. Идват още. Ще стане да какво стане. А, Посейдон. Не се умира. Може да се чудуха. А, шет. И че са двама. Не. А. Видя се. Има отдиха. Оп. И тях най-високия левел е 8 и нашия също. Аз и там някой сме 8 левел. Дано да победим. Но сега съм много 2. Бахта не е 4 от 1. Умява само един път. А така се нападаме. Тя са махната. Ще спомня. Да разчистим пътя. О, никой се задава там. Към някакви войници. И нападаме. Махай се. Да. Ще ги напавам далеч пък. Как ме убил е? Ето изрод. Аз ще гледам да минавам вече отстрани. То сме разбили вече на такова. Разбихме една такова. Минавам там. Наскоро те ще разбият нашите. И те вече... ние поне разбихме една техни нападане. Две коли. Мисля да не режа нищо от този епизод. Не знам сигурно. Ако загубим, вероятно ще отрежа някои кадри. Умирай, бе. Лаган. Значи. Умирай, бе. Как му убил е? На толкова малко кръв го оставих. Казах вече не съм играл с бая време. И съм бая слаб вече. Нито преди бях много силен. Но се тая. Между другото. Отскоро играя една игра Creative Wars. Ще сме на нея, обаче ще трябва да направя много свят. Защото този дет съм го направил, играя от 2 седмици някъде. И съм се развил бая много, няма смисъл да ви колко неща имам. Но мога само и те да ви го покажа. Мога да играем в него, които имат парола, ще да кажа. Разбиха ни, ще не разбият тия двата. Бас. Поне като удрям взимам кръв. Трета атака, какво прави? Не се прави невидимай. Разбиха ни една такова. Са тия. Так.
Слави сюда. А, идват още, да. Това също е. О, не, вие не на футболка. Мисля, че се да нападат. И Посейдон идва. Трябва да се измисля някаква стратегия. В момента, когато няма манна и сега ми трябва бая. Трябва ми иначе не мога го убия то. А се стана, бе? Бягам. Бяг... А. Вероятно ще режа някои кадри, където ме убиват. Разбихме единият топки на наш два. Бас. Хубаво, че такова не съм нападан, не съм там. А, нападнах и на другия. Добре, вече сме равни. Да, не, даже сме по-добре от тях. Защото там, един е нашия здрав, пък техния е наполовина. И сега аз като нападна от тука. И нека се бият там, и си можах да уча. Просто аз не мога да играя с тия герои, като това е. По-добре играя с тия да стрелят с лукови тия пръсти. Ама доколкото мога играя с това. Така че... Не знам. А що ме стреляше? Гледай го, пак ме стреля. Част какво съм направил? Това идват още. Пак ли си? А, какво става, бе? Шет. Не. О, Как умрях, бе? Ма поне разбих част от... Да. Каквото и да стреля. What? Аз колел съм 11. Те имат 15. Вижте на колко съм стата, много чест. Поне 3 стана, бе. Така, сега ще пусна клипа. И да, хора, за малко да убия пак оня лъв. Обаче пак избяга. Спрях клипа, защото нещо там ми лагна с мишката и да той. Сега. Малко да стара, умрете. Виж какъв съм мощен, бия с много... По-слаби. Това как го обичам. И чак остана. Не. Нали сме приятели сега? Не, стига, брат. Не, брат. Показах на нуб.
Аз в принцип винаги като съм от тия. Като съм освен, че почти винаги печеля, ама. Червен ли съм? Хм, не знае. Другото не се разбира и това. Не се... Не. Да. Какво стана, бе? Вие може да умрете. Вие също. Това е наш. Вие може да умрете. Виж колко съм много. Абе, какъв скил е грозен. Умрете, бе. Да, направете на всичко. Нямам нищо против. Двете знае кой ще победи. Разбихме го. Хора, може ни да победим. Нищо не се знае. Не те. Аз съм най-слаби от нас. Те като не съм играл от няколко седмици. 3. Сигурно някъде там. Така, двама. Мале, мен си ме карам да къса клипа. Сега знам, че някой ще ми кажат нов на... Като не си... Проче ви да не играете 3 седмици, ако ще играете с майк. Прой да не играете 3 седмици. И ще последите после онлайн там, на 3 голямото. Да видим колко ще издържи. Пък и преди аз не мога да играя с такива хапни. В принцип играя с тези да стрелят. Забрах името. Че нема са дети. Гледам нещо да спре неща. Умри, бе. И какво стана? Какво? Махам се. Мале. Новска работа. Ама си прочете да бим. Имаме шанс да бим, обаче е много малък. Защото аз съм на тях. Един наши най-малки лева е 13, на тях 14. Че. Не се е трудно. Какво става тука? Какво направиш? Също. Добре, сега ще пусна клипа. Малко да ми време.
И така хора, не знам кой ще победи, но ето виждате как се гледат все нещата. Разбихме и двете страни, това таулери, или какво се нарича. Но съм много малък левел, за съжаление. 15 лев. Не, няма да бяш. Shit. Май съм невидим. Бързо да се прибирам. Супер. О. Тъп, той съм 15 лев и... Ма атакуваме. Какво се прави? Другия път, като имам на смайт, обещавам ви, че ще играя с някой, който стреля нещо там. Где стрелят? А не де до тях ще бият. И обещавам, че тогава ще видим. Ми разбихме Феникса. Нападаме боса. Shit. Ай бе, какво направих? Лагнем. И се проха да го убия, не се така. Давай, мачкай. Не, тук, не. Как бил съм толкова прост, хора? Бихме ги! Бихме, благодаря на мен. Възикам се, аз бях най-големия нуб в тази игра. Въпреки че те заслужаха да ни бият. Сега да го видим. Озирис, тук са кейф. Тук се пише, да. Гъгъ. Лагна ли? Я. Бас и аз. Помогя това едно ясно. 177 фавор. Добре. Тая игра играх много зле. Но победихме. Левел бонус. Клайм. Спечелихме тези двамата. Надявам се клипа да ви е харесал. Чай, че я знам, че е много гъгъл. Не стана. След там. Да, надявам се клипа да ви е харесал. Не, че имаш нещо много интересно в този епизод. Освен, че победихме. И... Да, май той ще е за този епизод. Другия клип мисля да бъде вече на Creativerse, ще видим. Но до тогава... Не знам какво ще я кажа. Чао, другия епизод.